Здравейте хора, аз съм GamerBG и днес ще играем Терария. Ще усиля якостта. Ще играем с един мой скин, който аз съм си го направил, съм много богат. В един мой сървър. Ля-ля-ля. Днес ще търсим небесният замък. Аз знам, че има, защото съм го виждал в един друг свят. И сега в този свят. Първо ни трябва пошънка за антигравитация. За тия, бе! Ай! Мама му! За тия! С тия букуци, бе! Нападат ма гоблини. Спрете, бе! Не виждате, че съм в лоша ситуация. Спрете! Искам да покажа на хората какво е добра игра. Не мога да падна. Това е замъкът на главния бос, който аз губих и си направих къща в него. Сега крафта това. Няма да го. Бе. Там. Бегай се от тук, бе. Син. Сега. Нет, за тази музика ще намаля малко. Първо ще си направим едни стълбички. Айде, бе. Ай! Инвентара ми е полезен. Ставя в някой често нещо. Тука. Така. Правихме си. Айде. Айде, правим. Сега ще ни трябват купчета. Тези купчета ще вземем. Тук няма нищо. Купчета. И я направо ще качим на горния етаж. Купчета. Инвентаризъм. Тук ще схвърлим букуци. Тези очи. Добре, това не стига. Ще взема едно оръжие. Бе. Терария е подобна като Майнкрафт, но подобна с купчета такава, но Терария, а Майнкрафт си е Майнкрафт. Виж ти, бе! Видяхте ли го? С тия неща, бе! Харпи! Чуй нещо! Никога не съм виждал.
Сега си изхвърлим едни букуци. Ще ги изхвърляме за да вземем. Първо някакво. Да ви се. Да се докачим докато. Още хапите ли има? Използвам другото оръжие. Харпи! Харпи е лош. Хубаво може. Сега, първо ще намерим небесният замък. Чувал съм за такива. Музичката. Чувал съм за такива, но не знам дали са вярни. Те ме много... Харпи! Тя. Пак какво не знам. Смени се. Харпи! Харпи! Харпи ме ядоса. Че умра, бе? Това е... В космоса ли съм? Хе-хе. Оле, в космоса съм. Не! Ти си лош. Я погледнем на карту. Айде бе, карто. Вау. Погледнете стълбичките ми. Блин. Мразя тази музика. Направо ще я спра. Да, така е спокойно, нали хора? Пишете в коментарите дали и вие спокойно е така без музиката. Ако искате, не че искам да ви подмема, за да пишете коментари. Това не е вярно. Излетях. Блинк. Блинк. Пак ли Харпи? То някакъв си мутант човек с крила. Или извънземно. Да, съм. Няма да ме убиеш, Хари. Харпи, иди кот си там. Огнени топка от Харпи. Цинк. Те са убива Харпи. Не, от другата страна да падна. Харпитата са много лоши. Напишете ми в коментарите харпитата добри ли са или са лоши. Защото мен много ме дразнят. Излетях. Харпи. Какво стана? С гледната ми точка, бе. Не. Какво
Слизам. Слизам в нормалният си свят. Ухи. Сега погледнем с тези пера от харпите, какво мога да си направя. Първо тук. Това мога и без харпи пера. Да погледнем в меча. Нищо. Тук. Нищо. Тук. Нищо тук. Това е пушка. Пърпъл дай. Нещо си. Аз ще взема пошенка за антигравитация. Мисля, че имам такава. Ой. Скоро ще спирам клипа, защото... Не. Не. Направо ще спра клипа на пауза, докато намеря пошенката. Здравейте хора, аз съм Папки, намерихме пошенките. Ето ги. Гравитационен пошен. Сега, аз няма да си изпълням, защото вече видях какво е там. Просто оттам ще направя нещо като горен етаж, където да си има. Сега. Тук. Пак ли Хари? Хари Потър. Блинк. Аз съм в космоса. Съм първият човек, че в космоса на Терра. Шком се не съм. Хайде, хъбун. Точно. Колко харите! Извинете, че не говоря толкова много. Просто като съм сам в къщи и играя сам на игри, ми е скучно горе-долу. Опа. И скучно ми е просто. Сега ще си говорим за нещо. Напишете в коментарите какво искате да има в тази стая. Напишете ми. Харпи! Напишете ми да няма харпита. Напишете в блогът на играта Терария. Истинска. Само да ни падна, Харпи. По-бързо зареждай се, харпуне. Те се заклещиха тия харпита. Харпи. Къде ме запрати? Не. Колко харпита само? Дори не знам какво означава харпи. Име ли е, не знам. Започвам с тежката артилерия. Не. Тежката артилерия ще е тежка, ще ме убият. Убиха ме. Сега пак трябва да бягам от тези. Добре, приятели, това ще бъде всичко от този епизод на Терария. Очаквайте и други епизоди. Чао!